грамотност. Дигиталната компетентност е нещо повече. И за всеки съвременен човек, който живее и му се налага да живее в контекста на дигиталната икономика, той трябва да е дигитално компетентен. Не напразно Европейския съюз изкара версия 2 на своята референтна рамка за дигитална компетентност, която е с подзаглавието за гражданите, т.е. за всички. В тази връзка ние смятаме, че ролята на информационните технологии и на информатиката в учебните курсове не е само да обслужва останалите предмети, но разбира се, ролята на информационните технологии е да бъде интегратор, най-истинския интегратор между всички предмети. Амбициозната цел на авторския екип, и Галя започна, е да научим учениците да решават реални проблеми с помощта на информационни технологии. От гледна точка на педагогиката това се нарича дейностен подход, учене чрез решаване на задачи или решаване на проблеми, изследователски подход, откривателски. Всеки урок в нашия учебник започва с предизвикателство, реален казус от живота, пряко свързан с друг учебен предмет, който се изучава приблизително същата седмица. И това предизвикателство би трябвало да мотивира ученика да участва активно в урока, научавайки новите умения, предвидени по учебна програма. Теоретичната част във всеки урок е изключително кратка. Основните понятия по учебна програма са казани с минимален брой думи. Болване са, това може да се визуално да се откроят в урока. Задачите са много като разнообразие, като брой казахме, допълнителни материали има и методически насоки. Както вече стана ясно, по изискване трябва да има задачи, които ученикът да се самооценява, така че на всеки раздел накрая има такива задачи и е посочена методологията на самооценка. Друго, което е важно, е, че този модел на учебника в момента е прозрачен за родителя. И последната тема, която искам да коментирам, са електронните учебници. Електронните учебници в България са в ущърб на учителя и ученика. Защото те до голяма степен, тук чисто професионално ще се изкажа, дистанцирайки се от това, че са междувременно и автор. Те са до голяма степен или дигитализирани документи, на хартиените такива. И какво правят издателствата? Изключително често правя на тази издателска група, че прави нещата повече от другите, а именно не само да направят PDF-и, ами че са добавени интерактивни елементи. И примерно в нашия учебник, вие знаете вероятно, ако сте виждали, че на всеки урок има направени кратки видеота за основните неща, но ние като автори не смятаме, че това е достатъчно. Поради което направихме инициатива с отделът по електронни издания на издателската група Lux Bulvest и направихме една специализация за подготовка на кадри за разработка на електронни издания в България. До момента опита от това, което съм направила, показва, че този пазар в страната е неразработен и категорично тези кадри, които се подготвят за това нещо, трябва да работят за пазари навън. Такива пазари вече има, така че каня иновативните хора от вас да се присъединят към тази група.